снимаме клип на Minecraft Pocket Edition, няма на видео, обаче ще запознаем с най-хубавото нещо. Как коляме зомбита на 3D в формат на блокове. Горна запетайка, нотва. Изи, пизи. Лема сквиз. Си добре. Аха. Сега, тотали рандом. Аз знам какво Опа, този знак не ни трябва там. Suck my big dick. Бе, колко пъти го знах това? Напиши Suck my big dick, да има какво че стане. Да пише май Suck Big Dick, защото това го гледат малки деца. Ако ще има хора, които го гледат. Не знам какво не Suck my big dick. Нямаше къв. Каква версия, бе? Но има коне, не по-силно 15. Добре, приятели. Ако искаш си на телефона. Чакай, каква си на клипът сега. Значи, сега ми сплит контрол, сега ми е това. По-големи ми копчета. Правиш ти, ей. Комар! Уби го. Къде? Brightness на max, рендер дистанцията, ако ще на max. Другите не ги пипам. Тя ги изключваме да не гръмне таблета, телефона същото. И така, сега... Къде го дерем вече гръмне па това. Почваме да чупиме това дърво. Едно. Ще само едно. Само на мен ми се струва или ми се вижда оранжево това дърво. Малко. Графиката е виновна, много е хубава. Коя е ли ти виновна на клип? А? Нали увеличих нещата на клип? Я увеличи светлината. На телефона. Ай сега, чакай сега троши. Так. Brightness. Да виждате нещо, да не ви мъчиме. Трошиме едно, така да се чувстваме велики. И имаш моменти, които трябва да влезеш в Xbox, разбира се, защо не? Ти нали истинската Minecraft със сигурност трябва да влезеш в Xbox, за да можеш да имаш achievement. И трябва да плащаш много парички, за да си направиш Realm, но Lucky Patcher свършва цялата ти работа. Без пари. Тъпа овца. Умрите. Овца. О, кравичка. Дай ми го да ви кажа, че се върна с Айсък. Сигурно ще направим клип. Ще да куку... Значи ти кажеш, че ще направим този клип, първо ще качиш 38 клипа на Айсък и после ще качиш то на Minecraft, нали? Не. И на Minecraft слушат, утре ще кача на Айсък. Може да стане така, не се знае. Трябва на Айсък да качим... Просто кажи, ще кача на Айсък някой век. Някой век, айде. Ето, де, трудно ли беше? Не. Дърво за всички. Маса и прачки. Пущаме това дърво тука. Пречки, пускаме. Ей, не мога да говориш български, бе, момче. А ти, бе, цигански само знаеш. Аз ли, бе? Шмигел. Не, ти. Шмигел. Не, Шмигел. Шмиргел. Същото е. Не Шмигел, а Шмиргел. Ние чуваме ли се? Се чуваме. Не знам, дойдем ти пак по-настръхте на... Ами ние не сме изверги, как няма да се чуваме? Абе... Виж ли, той е мир. Това е стиропор, бе. Да, ама обаче някой може да ни нападне с него. Були? Ограбил. На баба ти фъркел ограбил. На баба ти осадник. Не дей думата към моля те. Ма не го казах аз, бе, праш не нещо, а? Абе, не си има гравил. Продължавам напред, докъде стигнал. Копаме, ние като мотикаря. Опа. Въглен? О, въглен. Сега идвам за тебе, чакай. Отпитни го. Кирка. Прочки. Лопата. Меч. Брадвенце. Имаме си от всичко по-малко. Почнай. Ден ще видите Pokemon Go. Когато той си плати интернета. Не, на парка има толкова силни ден, че там мога като го чек, там всеки и целият парк има и ден, там мога ловим покемон, това не го знаеш. Добре, ама мен не бързи да ходим до парка, да знаеш. Аз съм мързал. Нема, дечи има клаче, дете, кога сме яха почипи. Ами, знаеш колко е мързи? Тук че качи те на лигата видите клип, но... На лига че видят клип. Те да бачка много по програмката, така че... Или да си купиш хубав компютър, в който няма да ти гръмне, докато снимаш на Айсък. Не съм нагласил програмата как трябва, разбрах. Абе всъщност Лига 3 лаги много по-малко, защото това е игра от 2 не знам си коя. Да, обаче играта човек... Не е много гигабайти, обаче... Как го сам? Лига е по-стар от Майнкрафт, човек. Епа... Майнкрафт не лаги много. Бега на някакъв много як клип, как човек 2010 как се... Не рекламирай клипове, че те баннат.
Не бе. Ма ти така рекламираш клипове. Не ви знам как гледах хората. И па пишеш, гледам хора, гледам размазани хора и го намираш. Копирайт. Не се казва така. Да. Чек. Значи, просто GTA 5 как ти... Мен как е 2016, 2010 човек. Размазани част по-зле. И знаеш какво ще ти предложа? Какво? Да я имаш Steam, да си купиш Isaac и да правиш делите, а не еранове, които никой няма да ги... What the fuck, това е 5 метра, бе. Уй, зелен. А къде са топките? Искам топки. Ами... Да има това, не... Аха, добре. Лъжеш. А, това е 4 метра, бе. Кой? Не мога да бъда тихо. Математиката ми е много добра. Абе, какво бе? Имам си 5 по математика за първи срок, а втори срок 6. Завършил съм 6,5, да знаеш. Не бе, не 6,5, бе, 5,5. Така че не ме спорвай. Качваме се на този пясък. Правим паркур. И сега да си направим база, защото не ми се мре. От земята? Не. А имаш ли достатъчно въздух да си направиш легло? Имам 2 вълна. Намери още едно де. Абе, сега че ти търси вълна. Сега че... Имаш само едно. То нека ще бъде. Така. Не. Оп, да го плоснем тука. Така. Имаме кирка, да знаете. Не ме е страх да използвам кирката. Какви железни ли? Ами не, се може железни. Тук малко мотика ни трябва. Още лопата същото. Колко часа бе? О, има време. А колко минути клип явиш? 6:33. Себе, колко време сме предвиди? Кой свирука? Ах, тази база колко е тесна. Некой свирука, брат. Чур. Тук е много тесно. Ай, ще ти бой. Не, ти играш. Не, аз съм ял дълго бой като мълчик. И аз малко. Много, нали? Да. Така. Взимаме масото. Масо. Правиме путка. Путка. Не бе, не е въкален. Путка. Имаме путка. Тураме путката. Коля умира като гъс. Къде са? Ей. Коле. Сурва. Заслужи си го, ти го иска. Да, моля да ми те. Абе, не бъде ми такова, ще не да ми такова. Ще трябва да правим стълба догоре. Бахти. Прачки. Къде са прачки? Ето ги. Сака юпа, аз некам. Добре, много обичаш да съкваш, разбрахме. Не, ти съкваш. Съквам аз. Епа. All day, every day, I suck my dick. Грего, базата. Какво, къде сложиш тази стълба? Чакай. Чух нещо илюминатско. Имам още да издирва се стълба. Бежанец. Надоле. Къде кой надолу? Има бежанец. Една стълба се издирва. Бежанец. Някъде отиде. Разгледай си къде стълба. Ето. Аз така... За тебе. Там горе. Ту отиде. Добре, няма значение. Това е Майнкрафт все пак. Ние обичаме Майнкрафт. Мисълто е готова. Мисълто е готово, казах. Знаеш. Мотка сте на скрин. Стой имаш мухалко сад. Благодаря, че ви го казах. Шове. Копаме. Къде е копалката? Ето е копалката. Копаме си ни. Гледах един клип туториал как да намериш желязо. Беше ми много полезен. Сериозно, аз бях по 5 сакара. Само на едно влизане. О, как е хубаво. Зелена трава. Тя не трябва да е зелена, бе. Това те е дебил. Опа! Тук всичко. Какво е? Направи дупка. Дупка, ето бе, дупка, никаква дупка няма къде гледаш. Трябва ми офса. Видял ли си офс? И трябва да си обозначим мястото, че тук има къща на офс. Слагаме пясък, той пада. Слагаме още един пясък, той ще го удържа да не падне. И тураме една стълба така като тотем. Даже може и торчове. Там ли ти живееме? Не бе, там души живеем, но това да си там къде са, да не се загубим като пълен. Ма ти къде чориш, бе? На камерата. На лоса, на къде? На какво? На лоса Никола. А на лоса Влади не искаш? Не, аз съм Влади, аз съм Петка, аз съм Пето Войвода. Румен, мани го Румен. Он е Громва БГ, са Катю му викат. Така му ник не има. Зези? Зези, добре, учудвам се как не повтаря 7-ми клас. Ама толкова зле да остане в училището, така че. Шугър. Пиле! My little chicken. Потроши се, за едно пиле. Ето, що бе пилето с какво прави пилето? Умира ми дава пера. И мисъл. Аре, качи се!
Мисо. Малко така реклама, значи Pokemon Go 16 левел профил, бъде Pokemon Pikachu, ще видите скоро, когато той си плати интернета. Да. 5000 години след това. Не знам, нямам мистер Майм. Нямаш нищо. Имаш Пикачу. Аз имам Пикачу. Двамата имаме Пикачу. Да. Лъстек. Народен. Сега какво да правя? Хопка си. Какво да Да, не смича. 10 минути тебе да мога четеш. О! Ами като дадеш топките на пъти боли. Ами сега ще направя... Добре, изчерпаме се материала за епизода. Довиждане! Кажи довиждане!